Хазарт ти е после за Лондон Ченела си готов да ги размажем, нали? Ти можеш да си преинсталираш безплатно. Кое да си преинсталирам? Оле ле! Мерси за лута, мен, лов за теб! Да, ще говорим. Але лей! Снайперчета в ръка. Снайперчета в ръка, аз съм затворен в клетка. Това е мизерия до безкрайност. Тръгвайте де! Чакам ви! Дебна да ви... Оооо! Бич! Мърдай! Оцелихте! Ама не умря! Пууу! Е, ние ги стрепахме, останаха само двама. Изи пизи! Лемон сквизи. Така. Идват за втори рунд. О-оу, о-оу. Не! Добре. Тук извадих малко късмет. А, презареждам. Ох, сърби ме коремчето. А сега! Ииии, да му се не види! Пак презареждам. Ау! Това ме изплаши. Копа, може да си го преинсталираш обратно в Windows 10? Не мога. Втори! Мале, дано не умра толкова бързо, колкото умря оня, дето го убих. Просто с парите някого изстрелва и дувц. Чай, чай, чай. Може да взема някой път кола? Всъщност, то май... се тая коя ще взема. Така! Абе, те много бавно гърмят, бе! О, нашия уби един, браво! Ии. Стой! Имаш ли сервер на Майнкрафт? Е, не бе! Ох, не мога да оцеля! Какво бе? Искам в момента, в който съм до него, да я гръмна. Пак не стана работата. Ще стане, ще стане. Баш кога умирам, ти стрим пуска, защо умираш бе? Ще гръмне на време! Трябва да я хвана по-отрано, а? Лов за теб, мен! Мерси за лута! Сега ще ги разбия, да. Топиш, искам аз да го убия. Най-накрая, бе! Айде! Ще има ли Майнкрафт? Да! Раунд Уинър! От точно стоя акаунта, какво? Искаш 3-4 дни да играем заедно, тогава ще си взимам новият gamers.com, става ли? Брат, аз игра с всички еднакво. 444 вилера, хайп!
Просто си я купи, не я тегли. Е, чакай малко, ти си друг. Защо брат ти вече не играеш, защото не иска? Тък му ти прати хубаво да ѝ победи, о да. Приклякаме лекичко и чакаме нашите жертви. Топит загина. Аз да не съм само следващия. Оцелихте! Оцелихте лут! Оцелихте обаче не умря. На това му пръснах стъклото. Ама и той не умря. Ей, да му се не види бе! Май му спуках гумата. Е, сега трябва да умре. Ааа, точно главата му! Йес, умря! Ааа, точно го убих и той ме уби. А до вечера към 11-12 ще има в английския канал стрим. Каза се кога почваме. Хем го убих, хем умер... Не, не съм убил никой, какво?